Кристина, плета ти! Добре, баба, добре. Вики. Спокойно! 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 Аз съм на секта. Аз съм на секта, виж, имам бяла престилка. Да лягам, защо да лягам? Анчо, ще ме засилваш ли? Паднаха задръжките. Здравейте, пак аз си още съм на първата. Лошо, момиче. Лошо. Не съм ти кучи. Не си ти си побила. Тя че се е кобила е. Не се е кобила. Аре сега. Чайка, а не гълъб. Кучи! Къртица. Това е бял гълъб, не къртица. Чакай. Къде е тая къртица? Ще се прибера за автобуса и няма да имам пари. Ще искаме на баба. Да, едно лехи толкова. То чак толкова сма разлика. Виж го, дефектно е. Оле-ле! То е дефектно. Ми дефектно е, ти казвам дефектно. Дай, пусни ми жиците, бе. Кабелчетата, да не ми ги потах пускай чантата. Не искам да те покажа, моля те. Анджи, дай ми твоите моля. Ще те шибам с къмшика. Това не е толкова смешно. Чакай, няма да ти я бутам. Ето, оп. Няма да ти я вземам беше там. Вижте колко е красива, прекрасна е. Уникална. Вики, това си ти не разбираш ли? Това си ти. По-добре това съм аз. Да, вижте. Не, това съм аз. Само ще прибера и тогава ще взема. Ей, сега ще шибам с кабелите. Виктория, пусни ми жицата! Пускай! Абе, дай! Дай я! Дай! Мой! Някой да иска автограф? Не! Що се веднага? Ето. Това. Дай да се подпиша. Дай малко, дай да се подпиша. Дай, чакай, бе. Чакай. Кабелчето всеки път са взе по-къси. Защото ти си ги сложила наравно. Ама вижда, тук са различни. Ти кабелчето... чакай, ти са различни, бе. Чакай, ела тук. Много ги Да ни, ако го харесва... Ще чекам кабелчето. Аз не чекам химикала. Мерси, не искам. Умри. Майки, чакай. Алекс. Няма да стана сега. Усещам, че петата чакра стане. Те са май 7. 7 бяха 14. Колко бяха чакрите? 7. Той 15. Сега някой да ме Аз снимам. Не насам, бе! Чакросаните ти чакри много ме подяват. Абе, Ще скачаме на мъже. искате сега аз как да стам? Това е моята жица, Виктория, дай ми я. Това е моя М-тел. М-жица. Това е моята М-жица. Виктория, стой ми М-жицата, бе. Секунда, виж ли. Виктория, твой глас. ако не ми оставиш М-жицата, защото е жицна отзад. Дай си жицата, бе. Абе, дай ми жицата, бе, Виктория. Като ти сложа крака, няма да се спреш, нали? Боже! О, се предруши. Че сложи за ръката.
Натискайте се на ръката, ле! Пак ми стиска кесли. Къде? Кое? Головката. Абе, малки гъза. Викторио, как са ми големи крака? Малки, да, не са големи, малки са. Виж, Алекс. 39 номер. Викторио. Да, ма изглеждат малки, изглеждат колкото моите. Аз имам малки крака. Колко са малки краката? Малки са. Но много малки. 40 номер. Много са малки. Моите толкова. Само че аз съм с един дънки. Да, аз съм. Какво общо без краката не знам. Че са на краката дънките. Дънки не ми... Ще да кажа нещо. Идеално подчертават на дървото, на всичко. Камерата, моля. Камерата, моля. Вижте как се запалризат от първия ден. Да шибам с къмшик. Там не трябва да направя такова. Не е лесно да си проф, моля да не му обиждай с поглед. Не ми бутай нищо по мене, пусни ми вратовръст. И с нея ще да пия! Аз ще ръгам си Микал. Викай си да слушат. Да слушат. Бачи патката аз. Си го просто и от Ненка. Не съм пак.